умра, той ще ме търси, после аз него. Така, Митко. Добре, няма да е честно само да използваш ти всички оръжия. Еми, така е като цяло. Честно. Аз имам право само да използвам, нямам право да използвам сентерта. Сентерта ми са прохибите. Не мога. Брат, аз май не мога да намеря. Митко, ти май ще ме намериш. На това място. Май ще умра. Ти трябва да ме убиеш. Аз нямам спид, нищо, ти му трябва да ме убиеш. Арде, О, направих го! Този скок. Направя само за един път ще опитам този скок. Където е края на... където се хвърля някъде. Там стълби и са дървени. И съм навънка, близо до войда. И може да падна всяка секунда. Аз ще ти толцам за шанс. Що, че върши? Я направи да тонтвам още един път. Тук само. Чучи. Добре, нали знаеш там където е края на картата? Края на картата, нали знаеш къде е края на картата? И ей там... Където слага пейлоуда ли? Ами да, някъде там. И там, нали знаеш там където се качваш горе, за да... Нали знаеш там където качваш пейлоуда на някакви дървени неща, за да се качите горе и после, нали знаеш? Не дървени, не на там където го хвърляш. Ще пратя лека снимка, да ме разбереш къде съм. Просто искам да ти дам някакъв шанс. Няма да чакам. Прочи какво да написал. Нещо. Нали ти можеш да ме убиеш, обаче трябва да го направим да е... Good luck да ме файнднеш. Не! Янки. Не! Толкова близко беше. Аре, няма да се опитвам. Мале, как да... Нали, страшен ли изглеждам обаче? Кажи ми. Не, просто... Не бях ли с някакво око, брат? Не изглеждах ли страшен? There goes the seed. Majestic, isn't he? Седя си деб на друг сил. Не! Един мистейк да ти кажа, който ти направи, е да взимаш бъкета от фиш, защото сега като го взе, то видях къде си ти. Добре, виж сега. Аре, аз ще дам 30 секунди, ти да си направиш диспенсър, да си направиш базата с диспенсъри и да нещо там да си правиш телепортъри. Аз ще чакам моята база да ми кажеш кога си готов. Без центрите, ясно ли? Да, без центрата. Спенсър. Аре, идвам. Нали?
Get some ready for the next. Го правим. Го правим. Абе то тон, бе! Не, няма там. О! Видя ли го този критикал, брат? Сега си купи. 3, Добре, идвам. И нервма. 1. Убила 3 пъти, сега е време да та купна. Leon has left the Да, van. идвам. Ще гнавам. О, а не! Защо играй с Солджър? Не е честно!